Здравейте, хора! Тук е BG Gamers и днеска ще играем Counter-Strike! Единственото яка в тази интернет игра, ето вижте интернет че има Zombie Survival. Това е единственото яко нещо. Сега почакайте. Сега ние сме в Deadust Snow. Отбор можем да вземем weapon, grenade, ЕК и ето такава игра е. Нека да се търсим сега. Ето, оне червените са зомбита. Добре. Да видим. Ай, вижте ги колко са сладки. Ай, О! Супер готино е да ги убивате. Ако искате тази игра, ще ви оставя линк в дескрипшена. Много е готина. Double kill, yeah! Добре. О! Какво е това? Бегай! Вау! Експлодира! Добре, аз съм боя, за това ще кашлям. И... Очакайте се малко. Добре, тук има много зомбита. Не експлодира. Ако... Нищо. Добре. Найде. О, можем да си изберем пак. Смогър. Как ще е изобщо? Какво? О, фак! О, фак! Фак! Умри! Да вземем чай. Не. Рон 2? Умри! Звукът ми е като М5 мами, ама нищо. Кой е тука? Умрете! Млади ми гости! Double kill! Дали има нещо друго? Воу, снайпер! Воу! Не се мяркай с мен! Ти си жив? Майка му. Фак! Не ми хареса. Аха! Това вече ще е добре. Хелу! Ей! Не ми моля още са тях. Къде сте? Къде? Фак! Ножът е много готин да използваш. Умрете! Оле, ама... Оле, купи си нещо. Време да плакане да е боя. Уау! Какво правя? Добре, направи си една барикада. Хаха, ако става, не можете ли? Никой няма да можете. О, фак! Да видим. Какво? О, не. Нека да видим.
Малко ми лаги, ама не ще. О, мен! Това да не беше Матрикс! Бай-бай! Фок! Оле, това било е флаш. Фок! О! What you gonna do? What you gonna do? Fuck! No, лице! Добре, останем само това. Вот! Добре, да купим малко гранати. Фак, какво правя? Добре, да идем. Убий ги. Колко много са те! Добре, дали мога барикади? Барикади! Добре. Мисля, че това е лоша идея! Какво стана? Какво беше това? Нищо. Фак. Какво беше това? Да! Фак! Ягай. Goodbye. Нещо стана ли бе? Бомбата в ръката. Хе-хе-хе. Вот. Качи се. Качи се. Добре. Миси. Какво? Спално се. Да види. Шотган. О! Ще ръката. Добре, да идем от бая. Амо. И... Качи се. И барикада. Ауч. Не трябва да стоя на едно място, бягай! Хе-хе. Спотаняци. Не, казвай, че започнахме от начало. Чакай. Убих още от така. Кой беше? Нещо ли? Фак, то ми напре с него. Кой ще правиш, бе? Добре, да видим. Мисля, че епизодът трябва да свършва наблизо. О, седем човек. I'm gonna cut your brain off and lay it on the ground. След няколко секунди трябва епизода да свършва. 1, 2, 3. Благодаря за гледането. Мисля, че ще има и парт 2 от това. Сега епизод 1 свършва. Ще има парт 2 и Errand 2. Goodbye.